В любовта преносът ще действа като скрит компютърен вирус, водейки настоящето ни по пътеките на миналото. Без да подозираме, той ще сканира хората около нас и тези, които ни напомнят с нещо на любими фигури, има голяма вероятност да привлекат вниманието ни. Някои ситуации толкова ясно показват действието на преноса, че се питаме, наистина ли всичко се случва несъзнавано?